пък човек, който иска да продаде имота си лесно и бързо, останете с мен, за да направим AI базирана оценка на този имот в Христо Смирненски в град Пловдив. Ще използваме нашия AI базиран инструмент SmartVal, за да генерираме оценка ориентировъчна за този апартамент на база неговите основни параметри, които ще вземем от обявата. Апартамента е 47 квадрата, 8 етаж от 8, 2 стаи. Цената на обявата е 75 000 евро. Така, намира се в Смирненски, близо до МОЛ Пловдив, което е хубава локация. Тук наоколо има училища, градини, ясли, болници и така нататък. Антре, всекидневна с спален кът, отделен кухненски бокс, баня с тоалетна, има и изба 5 квадрата, има си и схема на имота. Де-факто си е почти едностаен, но има малка кухня реално, така че не съм сигурен, що говоря двустаен. 1600 евро на квадрат идва с тази цена. Добре, ще си отметнем, би трябвало да има асансьор, що ме 8 етажа. Не е ново строителство и е панел, освен това трябва да сменим тук панел да бъде. Обзаведен е, но с това обзавеждане си го казвам, че е обзаведен, тъй като най-вероятно всеки, който влезе, ще иска да го смени. Не е саниран, затова си заявяваме оценка. 66 700 евро е AI оценката. Оптимистичната е 76. Реално аз бих се насочил повече към 66 като реалистична цена, тъй като е панел и тъй като все пак трябва да правим основен ремонт, което си е едно перо от 20-25 хиляди евро допълнително. Дори тъй като е 47 квадрата, може би ще е по-към 20 хиляди, но все пак с смяна на ВК и ел инсталации си идва така сериозен разход. Смятате ли, че цената на обявата е адекватна или бихте склонили повече към AI оценката? Споделете в коментарите, ще се радвам да обсъдим.